все пак не работи, но създаде нито на голо положение. Избазиха футболистите от Казанията или... Проблем много. Вината е на футболистите. Вие сте опитен треньор. Съзрявате ли бойкот на футболистите или нещо такова? До тук нататък на къде? Какво продължаваме първо? Сгубихте Гаматов за нас със слава от картона. Има ли кой да запомня? Не е добре да се подължа, но утре ще видим, че не спи. Ще взели време по-тъс да заложи на повече вина, че да се става в този матч? Ще се подължа на повече вина, че не е аз да ви пак. Добре, добре.